Бог е знаел, че трябва да видиш всичко това. Сигурно си казваш, защо Бог е искал да видя това? Какво излиза от този кит? Точно това си помислих и аз, когато го видях. Но остани до края, защото направих малко проучване. Това бяло нещо, което виждаме да излиза от кита, е китово мляко. А знаеш ли, че китовото мляко е 50% мазнина, което го прави изключително гъсто? Всъщност, толкова гъсто, че не се разтваря във водата. И това е идеално за китовете, защото ако се разтваряше, малките нямаше да можеше да го пият. И това само по себе си ме кара да се замисля колко е бил прецизен Господ. Ако Бог е толкова внимателен към китовете, че е направил млякото им с точното количество мазнина, за да не се разтваря във водата, тогава може да бъдеш сигурен, че е внимателен към теб и към живота ти. Ако Бог е толкова внимателен към китовете, че е направил млякото им с точната мазнина, за да не се разтваря във водата, тогава може да бъдеш сигурен, че е внимателен към теб и към живота ти. Ако Той се е грижил толкова много за китовете, колко повече се грижи за нас. Исус казва в Библията: ако Бог се грижи за птиците небесни, колко повече ще се грижи за вас. Исус казва, че ти си много по-ценен за Бог от тези птици. Без да се обижда птиците, аз харесвам птици, но Бог е казвал, че ти си по-ценен за Него. Помисли за това. Бог не е създал птици и цветя или китове по своя образ. Той е създал нас по своя образ. В самото начало, когато Бог е създал птиците, цветята, китовете, небето, слънцето, звездите, небесата, земята, Той е казал, това е добро. Но чак когато е създал нас, Той е казал, това е много добро. И когато Бог е създал всички останали неща, Той просто ги е изговорил в съществуване. Казал е да бъде светлина, да бъде това, да бъде онова. Но когато е дошъл нашият ред, Той не ни е изговорил в съществуване, направил на нещо различно. Оформил е нас от праста. Буквално ни е оформил със своите две ръце. Сякаш е казал, тези неща ще са различни. Тук трябва да се намеся лично. И след като ни е създал, Той е направил нещо, което не е направил за никое друго свое творене. Вдъхнал е живот в нас. Това означава, че в теб има нещо, което няма в нищо друго. В теб, в мен, в нас има величие. Във всеки един от нас има частица от самият Бог, от самият Него. Създадени сме по Негов образ, носим нещо от Него в самите себе си. А сега имам въпрос. Все още ли мислите, че не сте специални? Ако е така, помислете отново. Ако съм успял да ви накарам да се замислите или да ви помогна да осъзнаете, че всеки човек е ценен и уникален, моля да споделите това с другите. Колкото повече хора разберат, че са специални, толкова по-добре може да стане светът. Това е целта на тези видеа. Всеки да знае, че има стойност, че е важен, че носи в себе си частица от самия Него, от самия Господ Бог, нашия Творец.